Здравейте, приятели! Аз съм Милена, добре в моя канал и поредното за него видео. В днешното видео ще ви потопя с мен в една от моите любими теми всъщност, а именно козметиката. Ще ви покажа каква козметика ще взема с мен на море. Така че останете с мен до края на видеото, надявам се да ви хареса. Ще бъде доста козметика, типично за мен, разбира се. Но няма как. Ще започнем първо с гримовете. Това е несесерчето с гримовете. Вътре държа всички гримове, които имам. И ще изваждам едно по едно, за да ви показвам какво ще взема с мен на море. По принцип не съм от хората, които се гримират много често, но когато съм на море, мисля, че ще си позволя поне веднъж да си направя кефа и да се нагримирам за някоя вечерна разходка, разбира се. Може и за плаж, но за плаж едва ли. Първото нещо, което изваждам от мистера, това са тампони за лице, които ми служат да си почиствам грима. Отделям ги настрани нещата. Следващото нещо, което изваждам от несесера, това е шишенце от нещо друго. Не знам, купувала съм си го от Дъмбо, мисля. И вътре в него, трябва да оставя това шишенце, съм си пресипала мицеларна вода, въртя повече дано да виждате. Тази мицеларна вода, както знаете всички, служи за почистване на грим. Тук при тампоните я слагаме в нея. Другото нещо, което изваждам от несесера ми, това са две неща. Едното е пудра, другото е база нейли сенки. Мисля, че са сенки. Ето, вие сте виждали тези двата продукта в видеото за моят 17-ти рожден ден, което качих преди една година. Така че, мисля, че знаете какви са. Надявам се да сте ги видели. Продължавам натам. Другото нещо е фиксатор. Това е спрейче, което фиксира грима да не ви се развали. Ето, обръщам го и така. Не знам марките на продуктите. Купувала съм си гримовете от DM, което не съм купувала от DM, ще ви кажа. Така, другото нещо е руш за лице. Това е продукт на Avon, който ми е подаряван. Вие сте го виждали също в едно от видеята, мисля, че. Така, отделям го и него настрани и продължавам напред с едно нещо, което или е база за сенки, или е коректор. Какво обаче не мога да ви кажа, защото самата аз не съм много навътре в нещата, но знам, че притежавам такова нещо и в такова шишенце. Преди обаче да чета каквито е коментари отдолу, искам да поясня, че съм незряща. Не с цел да парадирам с това, а с цел да знаете, че не зная понякога какви продукти изваждам. Няма как да вие, няма как да прочета съответно. Продължавам напред с един бюти блендер във формата на яйце, който съм си го закупила от китайски магазин, който мисля, че беше едно левче. Ще ви изложа точно. Другото нещо, което изваждам е моят фондитен, който има една капка в него, колкото да го използвам за един път и ми свършва. Вие сте го виждали също в други видеа. Така. Продължавам надолу с едно червило, което съм си го, мисля, че от Avon ми е подарявано, ще ви изложа обаче. Другото нещо е моето любимо червило, ето това. Ето го, вие сте го виждали в други мои клипчета с показване на грим. Следващото нещо, което ще извадя от несесерчето, е отново едно мое любимо червило. Това вече е Avon. Него знам, че е някаква Avonска марка. Повечето ми продукти са на Avon, между другото, и аз съм много доволна, държа да подчертая. Спиралата, която имам, отново липсва, но няма нищо. Така, ето го следващото нещо, което мисля, че това вече е коректора. Едното беше базата за сенки, другото беше коректора. Момент да открия към кое точно се колебаех. Сега не мога да открия продукта, но предполагам, че сте го видели. Продължавам натам с още едно червило.
Имам няколко цвята, някои не отиват, други не отиват. Едни съм ги купувала от обикновени китайски магазини, други съм ги взимала от различни магазини. Една четка за грим. Ето я, по-голяма такава. Още едно мое любимо червило, което вие сте виждали в много мои видеа. Гъбичка за грим. Още една гъбичка за грим, които също вървяха в комплект с Beauty Blender, между другото. Още едно мое червило. Така, и имам още няколко четки за грим. По-малки, по-големи. В момента обаче единствено не знам къде ми се намира спиралата. Може би съм я избрала някъде другаде. Ще си я потърся и нея също ще я взема с мен на море. Една четка за грим. Още една четка за грим. Това е за вежди. Ето го. Следваща четка за грим. Все още не съм се специализирала коя за какво се ползва. Още една четка за грим. И последна четка за грим, които се ги прибирам в мистера. Комплектчето четки вървяха, мисля, че 5 в комплекта. Тази голямата четка и 4 малки. Прибирам всичко и преминаваме към следващата порция козметика, която е доста наситена, честно казано. Има много неща, които ще взема. Те предимно са за тяло, за лице. Сега ще ви покажа какво избирам да взема с мен. Пътувам в неделя на море. Вие ще гледате това видео малко преди това. Но по принцип в неделя ще бъде моето пътуване и ще се радвам да напиша долу в коментарите вие какво взимате с вас на море. Така. Продължаваме с следващата порция козметика. Именно първо този балсам за коса, който е на една лидълска марка. Аз не мога да я изчета, но ще сложа снимка на балсама, ако успея да го изчетете и да си го купите. Аз съм много доволна от този балсам за коса. По принцип за лесно разресване го водят, мисля, че, но аз съм си доволна много от този балсам, понеже моята коса много се заплита и просто ми идва много добре като вариант. Следващото нещо е ето тази пяна за вана на Avon с аромат на ванилия. Изцяло нов продукт ми е това, изпробвала съм го само един път, но мога да кажа много добри отзиви за нея, като ако желаете консултация за някой продукт или да си поръчате, бих ви съдействала с най-голямо удоволствие. Аз съм дистрибутор на Avon, ще сложа отдолу брошурата в описанието, каталога за месеца и вие да си изберете какво може би искате или да разгледате някой нов продукт. Ето го следващия несестер, който може би на вид изглежда мъжки несестер, той си е мъжки. Подариха го на моя баща за рождения ден, аз обаче много обичам несестери, както може би знаете. И го взех да го използвам и в него си трупам цялата козметика, която ще извадя в момента. Започвам смело с изваждането. Първото нещо, което изваждам от моят несестер, това е дезодорант за подмишници, който е на не знам коя марка, но уха е прекрасно, като аромат на кокос, нещо такова, но не знам дали е кокос. Отново заделям настрани. Следващото нещо, което изваждам от несестерчето, това е един парфюм, който ми е подаряван и не знам как се казва, на Ливене, много хубав парфюм, който ще ми върши прекрасна работа за някоя вечерна разходка. Другото, извинявам се, нещо ми падна, няма значение, не е толкова важно явно. Следващото нещо, което изваждам, това е едно шишенце от розова вода, която съм си купувала. В него съм си пресипала мицеларна вода, с която всъщност, мисля, че не на кой спадна, с която всъщност си почиствам лицето. Ето я. В комбинация с едно друго нещо, малко ще ви покажа. Следващото нещо е това
бутийка от Гери, от ленти на Гери от глютимера. Знаете, че тя е диабетик и в това нещо аз си слагам тампончета напоени с спирт и мога да си го използвам. Прекрасна работа върши, въпреки че нали, не е за хубаво, но прекрасна работа върши. Следващото нещо е един мой спрей за тяло. Отново нов продукт не е от последната поръчка. С аромат на орхидея и череша. Много свеж летен аромат, прекрасен. Използвала съм го също един път, но избирам да си го взема с мен на море, заради това, че е свеж. И си го взимам, както виждате. Като сме започнали сейва, следващото нещо е Дело спрей, парфюм на Персив, който е прекрасен. Също от Avon, ухайна, мен ми ухайна теменушка, но в описанието пише съвсем друго, разбира се. Това, което пише в описанието е по-вярно, защото всъщност то се знае какво е слагано вътре, затова е и написано. Също нов продукт, използвала съм го 2 или 3 пъти, но е прекрасен за морето, или за плажа, или за вечерни разходки. Ще преценя кога да ползвам. Следващото нещо е една розова вода. Не знам дали има марка, ето я. Розовата водичка, тя ми е подарявана, използвала съм я няколко пъти. Ще си я изкъбя и след това ще си използвам шишенцето за нещо друго. Следващото нещо, което взимам с мен, това е един спрей за... Това е лосьон всъщност за тяло на Today. Подаряван ми е и ще го използвам, може би за след слънце, за душ. Не знам, ще помисля какво мога да го използвам. Но ще го взимам с мен в мистерчето. Следващото нещо е продукт с арганово масло за краищата на косата. Изсипвате на ръката, ето така впръсквате. Няма да демонстрирам сега, понеже продуктът е много мазен. Но впръсквате, след това хващате краищата на косата и просто втривате по този начин. И така косата ви става блестяща. Много съм доволна от този продукт. Имам го от повече от една година и съм много доволна. Следващото нещо е едно шеше от розова вода на Avon, което вие сте виждали в предишни мои видеа. Мисля, че са Avon колекция. И това спрейче, шишенце, има вътре в него спирт, което използвам в комбинация с мицеларна вода, за да се почиствам лицето. И съм много доволна от тази комбинация. По принцип, може да използвате лавандулов, може да използвате ментолов спирт. Моя е ментолов. И съм много доволна. Разбира се, предпоследния продукт са тампони за лице, които аз съм си сложила няколко тук, но ще си допълня още малко. Това са стари плик, ще си допълвам от тях тампончета. Ще си допълня и ще ги използвам за почистване на лице с спирт и мицеларна вода и тампоните. И последното нещо в този несесер, това е един рулон за подмишници на Purblанка или Purblанка, не знам как се произнася, продукт на Avon, отново нов такъв продукт. И аз си го взимам на морето, за да мога да комбинирам по някой път дезодорант, друг път рулон и така да мога да си използвам спокойно продуктите. Разбира се, няма как да мине без слънцезащита, която в момента не е при мен. Предстои да си закупя и съм си записала. Имам един прекрасен парфюм, който е наливен, но в момента е в дамската ми чанта. И него също ще си взема с мен на море. Също така, може би ще си купя някои други неща. Не знам все още какво, но ще измислим какво може да си взема. С мен гледам да съм възможно така лекотоварна. Трябва така да се изразиме правилно, защото все пак трябва да мога да си пренеса нещата, тъй като ще бъда с не толкова голяма чанта. И затова гледам да си пренасям нещата и всичко да е наред, да не се налага много багаж, защото на мен самата не ми е удобно да нося по много багаж със себе си. Затова просто няма да нося толкова много. Взимам си тези неща с мен. Разбира се, ще си взема с мен и балсами за устни, които ако
устните ви се изсушават или напукват на плажа, може да си използвате. Моите са домашно приготвени, лично от мен, и са ми подарявани от една моя приятелка, също домашно приготвени балсами. Ние двете правим, и ако искате и се интересувате от такъв балсам за устни, може да ми пишете отдолу в коментарите или на лично съобщение в социалните мрежи, където аз мога да ви насоча как и какво. Ако решите да си закупите, аз ще ви изпратя съответно по куриер балсамчета, може да ги изпробвате. За сега имам доволни клиенти, за което съм благодарна. Така че ще взема и 2-3 такива балсамчета. Аз ще бъда за кратко време, но да имам повече аромати, за да разнообразявам. И общо взето, това ще нося с мен на море. Това е козметиката, която избирам да взема. Разбира се, някои неща ми са губят все още, не съм си ги подредила, като например моята спирала, която ще открия и ще си взема, разбира се. И така, това ще бъде всичко от мен и днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Това мисля, че е гордо последното видео за лято 2022, така че ви пожелавам приятни мигове от оставащото лято. Съжалявам за това, че съм неподготвена. Както винаги, не си пиша сценарий, не говоря си каквото ми хрумне във видеята, но мисля, че това пък всъщност е истинската. Истинските видеа са такива, каквито ги виждате вие. И се радвам за това, че мога да бъда полезна на някой, надявам се, с нещо. Слагам отдолу брошурата на Avon за месец септември в описанието. И слагам плейлист или мои козметични видеа някъде из екрана. И ви пожелавам приятни мигове от оставащото лято. И разбира се, ще се видим в следващите видеа. Може да гледате, ако решите, моята нова рубрика "Ключът към успеха" и още нещо. Първия епизод с моята прекрасна приятелка Божидара Велчева. Разбира се, той ще излезе накрая, така че ви пожелавам хубави слънчеви летни дни и с вас ще се видим в следващото видео.